Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Да стоиш на снега пред портата на Чън" или Чен. В древността имало един ученик на име Ян Ш, който много обичал да учи. Като чул, че учителят Чън е много мъдър, той заедно с един свой съученик решили да му станат ученици. Когато влезли в двора, видели, че учителят спи следобеден сън. Ян казал: "Нека не го събуждаме, нека си почине добре." Двамата стояли тихо в двора. Било много студено и падал обилен сняг. Когато учителят се събудил, видял, че в двора стоят двама и приличали на снежни човеци. Като разбрал причината, учителят дълбоко се трогнал и ги приел за свои ученици. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, с пинини на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.